Здравейте, приятели! Аз съм Ерик Иванов, а вие сте с канала Saturn Studio. Днес ще направя клип на ето тези супер яките капачки keycaps за клавиатура на Asus ROG. Супер яки са, честно казано. Аз даже не се издържах и още като ги взех ги отворих. Просто да ги видя, нали? И сега ще направя ревю. Какво ревю? Просто ще ги покажа анбоксинг и нали, ще ги сложим върху моята клавиатура. Това ще е супер малкото видео. Аз съм Ерик Иванов, да. Вие сте с канала Saturn Studio. Казвам неща, за да има повече, нали? Това супер яките кийкапове, човек. Много са яки. Аз предлагам вече да не ви бавя и да отваряме кутийката и да ги слагаме на клавиатурата. Ша! Мисля, че е време да разгледаме ето тази прекрасна кутия на Asus ROG keycaпове. Отпред, отзад и отдолу изглежда супер готина кутия. Доста добре. ROG Gaming Keycap Set. Много яка. Мисля, че вече е време да отворим тази кутия и да видим първото нещо, което е стикерите на Asus ROG Republic of Gamers. Супер яките стикери, черен и сив. След тях виждаме и готините кийкапове на Asus ROG. Сега се опитваме да вземем нашия инструмент, с който ще премахнем кийкаповете от клавиатурата. Доста добре са го измислили, понеже аз наистина нямам. И е време да изваждаме кийкаповете от кутията. Понеже вече е грехота да стоят там, мисля, че вече ще стоят много по-добре на моята клавиатура. Общо всичките кийкапове са 8. 7, които са Q, W, E, R, D, S и A. Плюс изхода. Изхода е супер готин. Тези копчета са супер готини. Имат супер добрия грип. По-различен са отколкото пластмасовите копчета. А пък изхода е метален, човече. Най-накрая да имам хубав готин изход и аз. Време да махнем копчетата надолу и да вземем клавиатурата, на която ще стоят нашите прекрасни копчета кийкапове. Избираме мода, на който да бъде клавиатурата. И първото нещо, което премахвам е гадния бутон изход, който взех от Тимур и е с Asus ROG логото на него. И да сложим прекрасния, истински, хубав, готин, метален изход на Asus ROG, който е супер готино червен и супер готино сива емблема на Asus ROG. Време е да почнем с нашия инструмент да премахваме копчетата A, W, E, R, A, S и D и да сложим нашите прекрасни нови Asus ROG копчета. Ето е и моята клавиатура без тези копчета, без тези кийкапове на тях. Мисля, че е време да вземем първото копче, което ще сложим на нашата прекрасна клавиатура с тези прекрасни кийкапове. О, да. Направо нямам търпение вече да играя CS с нея. С тези нови прекрасни кийкапове.
Между другото, усеща се много, доста добре. В смисъл, не че се усещат самите копчета добре, те са си добре, така е. Просто самото изживяване да си смениш копчетата, кейкаповете, отново съжалявам, че казвам копчета, кейкапове да си смениш от пластмасови на такива хубави премиум кейкапове и тона за Asus ROG е доста голямо, доста готино чувство. Пробваме ги сега кейкаповете дали са си на мястото и работят добре. Доста са добре за сега. Мисля, че е време да ги видите отблизко и то сложени върху клавиатура. Мисля, че е време да загася и лампата. Да кажем малко, даже доста е гадно това, че те не отразяват светлина отгоре, но пък има супер готината светлина отстрани и отдолу, където виждате самите буквички A, D, S, Q, W, R и A. Изглежда доста добре самата клавиатура наистина. Нека да светнем лампата. Изглежда доста добре. Мисля, че е време вече да премахнем тези гадни, ненужни бели кейкапове, които са скучни. Нека да видим, от днесното видео получихме 8 нови готини кейкапове на Asus ROG, 2 стикера на Asus ROG и супер готината кутия с инструмент в тях. Това беше всичко от мене и от канала Saturn Studio. Много се радвам, че бяхте с нас. Чао и до нови срещи!